Здравейте, твичери! Днес ще изненадаме едно хлапе, с което снимахме по BTV бригада Нов дом на Герман. Може да сме само двамата, но това не е достатъчно и ние много се обичаме и се подкрепяме. Криво-ляво се справяме. Не мога да повярвам! Как си? Минали са 3-4 месеца от тогава, той е забравил за нас, сега ще отидем до неговото училище, ще го вземем и ще прекара половин ден с мен. А някой друг път ще го изненадаме отново и ще го вземем за риба. Просто сега е на училище и нямаше как. Добре. Супер, здравей. Виж съм аз, приятно ми е. Защо тук ходиш? Да, по принцип това ми е една от любимите риби. Верно ли? Да. Штуките? Да. Нали беше пастърваджия? Не. Така ли? Да. Штуката по-ти хареса? Да. Ама ние тогава ти подарихме такъм за пастърва. Пастърва, да. А нямаш за штука? Да. Добре, ай сега ще изгубиме едно сетче за штука тогава, щом. Аз ти мислех, че само пастърви ловиш тук по градската част. Не, аз ходя на, там на Южния парк за... За штуки? Да. И си хващам? Един път само. Браво. Гледал съм видеята. Не, в Южен парк нямам вида. Е, не, там, нали, дето беше казал, или в TikTok или къде, беше казал, за, че, нали, че ще пускаш там штуки. А, ти си гледал някакви такива секретни видеа, такива бързи в TikTok, ама идеята ми е в Южен парк да видим дали може да се говори нещо с кмета или някой друг, който е към тая община, да може да се направи, да се ловат такива деца като тебе, да може да си ловат спокойно, да се зариби, да се изчистят гиловете. Е, ако се получи, ще е много хубаво нещо. Нали? Да. А? Ще се изкепиш ли? Не, да. Си цъкаш риба в парк. Еми, аз това викам. Сега ще идеме да ти избереме нещо за штука и преди това само ще идеме до нас да вземем една карта. Да видите как мина половината ден на Мишо Твич. Сега взимаме една карта за от един излет, който ловихме штуки с... Ти чичо ли си му или батко? Чичо си. Батко, бе. Как батко, бе? Имаме картата. Е, ти киндер. Благодаря, Чичко. Много първо да най-големия кин. Благодаря. Ай, идвай. Благодаря. А, Жор, какво става, бе? Александър, приятно ми е. Аз приятно ми е. Познаваш ли ги тия твичери? Здрасти. А? Аз съм Александър. Да. Снимаме един следобяд на Мишо Твичера. Какво прави? Ще не снимаш момчетата на Мишо Твичера. Ема, нали съм дошъл да ви снимам. Какво прави? Ходиш ли за риби, урак? Е, сега точно не. Обаче, знаеш какво се оказа, докато идвахме насам? Че момчето е штукар. Харесват му повече штуки. Дай ми 5 точки, бе. Браво, Юна. Харесва ли му повече штуките? Ти за штука с какво ходиш? С каква вейца? Да. Тази, дето е на Twitch Fishing. Нали? Малката? Да. С малката? Е, да. Тая ти е къса и тя е мекичка. Е, тази ще ти е фор. Ще пръши надалеч и големи примамки. Я му дай едно зелушче направо и да заспи. Добри, какво му служи, бе? За още, разбира се. За штукарка е брутално макар. Добре, аз обичам штука. Аз обичам штука. Как тогава мисля, че не я обичаш чак толкова много. Гледай то. Само гледайте, Румен, какво си е харесал. Топ гъна. Да, има и една стела там, ако искаш. Ще ти допадна. Да ти навиеме ли блокнот? Добре, аз ще си го навия. Е, виж, то е печен брат. Ела, ти харесаме при мамки, остави ги тия батковци се шива. Ловиш си главно в Южен парк? Да, то няма къде друга, да. Сега ще ти дам нещо за плитко. Това ти гази много плитко. И за Южния парк ти е супер. Това не знаеш как? Да. Мяташ и въртиш? Да. Кой ти е любимия клип? На острова на прасетата. Всички казват на острова на прасетата. Там в началото или? Еми, всичките са ми любими. Много се готим. Е, Мишо, ще ходиш пак, хората те искат след. Ма, знаеш, какво си мисля? Да отида деца вика за 3 месеца. Да си направя къща там и да стоя. Ама то... Това е верно. Ама ти знаеш, какво стана? Отиваме ние, отиваме с Румен. Чака ни лодка, кола, всичко. То наше отива, лови разпери, показваме му под кое дърво са. Лови разпери, викам, Румка, на следващия ден с Миро отиваме да спиме на острова, да правим клип. Идваш ли? А, не, вика, аз си хора. Иначе, на лукса, 4-звезден хотел, от колата в лодката. Е, това е интересно. Това са ти за обрасли места, защото в Южния парк всичките геолчета са обрасли. Ще имаш празни удари, но ще мяташ там, където другите не могат. Развиш, куката ти е напълно скрита в това нещо. Да, благодаря. Да си имаш. Жапката е уникална на лайфтари. Това ще ти е по-лесно да говориш, само дърпаш върха нагоре. Да, знам. То остава е така. Да. Само дърпаш. Случайно решиш да отидеш на Панчерело, е то големия воблер, може да го мяташ. Там бях ходил един път.
Да, вземи си някъде имаш и нещо по-дълбоко. Тия всичките си ти за Южния парк, пак можеш да си ги ползваш на Панчерево. Обаче той с трите тройки се закача със сигурност ако удари. Благодаря. Моля, моля. Това цвят динята ли? Мислиш ли? Да. Добре. Айде, то ти от набатко ти добри заплатата. Ей, колега, не за тебе няма. Дай да му дадем едно от такова дублетче. От едната страна е сребристо, от другата златисто. Виждал ли си такова? Един път, да. Ти ползваш ли метални поводи? Да. Е, то нали трябва? Имаш ли си? Е, виждаш ли ги тия поводчета? Да. Те са много по-тънки и много по-финни от тия зелените, дето ти имаш. Ето и тези. Благодаря. Рискува ли ти се някой от примамките с фурокарбон? Не. Не. Викаш само с метален? Да. Добре, ти си... ето един истински штукар, не като ме. Той виждал ли си го? Мисля, че да. Това е само слайдера, той с него хванах последния път едно щупле. Ето, заповядай него да си го имаш и вече имаш от почти всички видове по клатушка, само няма момчето. Чай, сега ще ти дадем една клатушка като жива. Е, тая. Ето, заповядай. Благодаря. Айде, вече си истински штукар. Стегли си късметче. Какво ти се падна? Ще извадиш голям късмет. Ще напълниш целия си кеп. Екстра. Всичките дизайни на штука. Една кутия да му измислиме на малкия за примамките. Тия моите любимите кутии. А, е тия зелените, да. Е та. Всеки път, като идвам в магазина и си щипвам по една така. Е, тук ти ще си залепиш. Ти ще си залепиш кутията както искаш. Ето, заповядай въдицата. Благодаря. И макарата ще я сложим тук. И това. Ай сега да отидем в студиото, оставим батковците да работят. Ти покажа рибките. Довиждане. Чао, успех. Приятен ден. Благодаря. После ще ти покажа още нещо, дето никой не е виждал. Добре. Ма то не е за пред камера. Ти си гледал видеото за фахаката ли? Да. А пи и кока? Да. И него ли го знаеш? Да. И сома... Аз съм видеото. Спираните. Ей, ето ги е там. Те да... Искаш ли ги нахраниш ти? Може да. А? Да. Добре. Фахаката яде миди. За другите имаме скариди. Гледал ли си някога рибки? Не. Никога? Да, никога. А искаш ли я гледаш? Имам си кученце, не знам. Не знам дали мама ще яде. Да питаме ли майка ти дали ще даде да гледаш рибки? Не знам дали ще яде, може. Викаш да я пробвам. Здрасти, ние сме тук при аквариумите и да те питаме може ли да му вземем един аквариум с рибки, защото прояви интереси към рибките. А трябва обещаваш, че ги гледаш. Още там. Да. Каза хубаво да си помислиш каквото и да означава това. Видиш как те следи? Като с човешки очи. Да. А обаче майка ти като ти каза с нощ, изненада ли си? Да. Не мислиш ли, че ще звънна, нали? Да. Баща ти ще те заведе и за риба. Ще те вземем след училище и ще отидем понеделник или вторник, когато няма никой на гьола и ще си ловиме само ние. И ще си пуснем повече риба. Видиш ли? Да, колко е бърз. Пускай от една шепа, хвърли да дойде и други. А тук тази какво е? Тази, като купувахме храна за пи и кок баса, с каракудите ни дадоха, виж. Като каракуда, само че злата. Много е готина. Много е яка, да. Обаче тя също става голяма. Това е направо и те щяха да ядат, викам как ще я давате. А те реално я се е продали за стръв. И аз я гледам, тя е по-красива от златните рибки. Твичингови воблери водил ли си? Пробвал ли си се? Не. С придърпване на върха. А, да, пробвал съм. Тия на така океана, тази ще ти стане екстра. Което да им пуснеш, те нямат претенции. Много са страхливи. Това, което казват, че нападат хора, виж как бягат. Даже не смеят да си вземат яденето. Искаш ли една шапка? Да. Ето и черна шапка, Twitch Fishing да си имаш. Благодаря много. Чели, че не намерих, трябва да имаме някъде, я пробвай. Защото тая на мен ми е малка. Е, екстра ти е. Тъкмо още една-две години и сте. Тя та. А, фото. Да, фотобомба. За първи път. За... Насилие. О, насилие. А и твоя приятел е фен на канала. Да. Така ли? Да, едната го гледам от много дълго време. А той какви цветове харесва? Черно, синьо. Сигурен ли си? Да. Ако не му звъни да го питаш. Или? Ще му се обада всеки случай. Я го питам всеки случай. Иначе ще му дадем и на него една шапка. Той какво ще иска? Личи ли Twitch Fishing? Twitch Fishing. Twitch Fishing. Добре. Ще му кажа, че ти питаш. Дай, искаш аз да му съм. Да. Кажи му кой си. Как си да. Ало, здрасти, Алекс. Мишо от Twitch Fishing е.
Е, верно. Здравейте, твичери! Да не мисля, че се шегувам с тебе. Кажи, сега ме позна, сега повярва. Каква шапка искаш, синя или черна? Черна. И той като тебе. Е, сега ще видим дали има черен за теб. Моля, моля. Другия път ще дойдеш с нас, като ходиме за риба. Че сега няма време, че сме на училище, следващия път ще дойдеш с нас. Айде и за Алекс една шапка. Благодаря. Той как и ще той реагира според теб? Много се зарадва и се разплаче. Верно ли? Еми, да, той. Ние сме големи фенове на канала. А, и той викаше по-емоционален и от те. Еми, еднакво сме, така го кажем. Викаш се разплаче. Лови ли ти се риба? Да. Айде да видим, дано закачиш някоя штука. Ще хапнем набързо един час и после ходим да видим да ти вземем рибка. Не е, Юли, драго ми е да ви видя за много години, колега. Живи и здрави. Са, пак сме наш дом, той дома си е наш тук. Какво става? Ето, човек. Ти си пораснал, бе. Е, да. И пак си при нас. Пораснал е, ама не е идва от тога. Виж, има въдица тук, макара, сега ще почва да хваща риба. Ще хапнеш ли? Не, сега, благодаря. Викаш, повече ти се лови, отколкото ти се яде. Да. Миш съм, аз приятно. Фен съм. Да, ще тракна. А, да. Супер. Готово. Благодаря. Няма проблем. Успех ти желая. Мерси. Все така напред да вървиш. Мерси. Бяла риба, виждал ли си на живо? Не. Ела. Само гледай да не паднеш. Оу, човек, тая е огромна, бе. Чакай, бе, мешани са, бе. Штуки бели. А, и едно сомче. Виждаш ли го сомчето? Штуката видях и сомчето, да. Да, ето е, това е бялата риба. Е, да. Тая е голямата. Да. Виждаш ли? Да. Много е голяма. Много е голяма, да. И това са ти штуки. И е там сомчето до нея. А, да, е ти го и сомчето. Служи очилата да видиш. А? Да, е тука. Ей, как е избистрил майко човек. Много риба. Много риба. Хвърли тука, хвърли. Хвърли, тя 100% штуката трябва да ги дебне тук. Две ръце ли с една, как ти е по-удобно. Тука, нали знаеш? Да. Като миналия път. Ти си хвърляше добре. И си хвърляш просто по-леко, защото тази клатушка лети много. И да не оплетеш колегите. И въртиш така леко. И да не си я скъсаш. Виеш ли къде върви? Да. Ето! Ей, видя, ей, пастърва ни удари, бе. Я, да. Мяте. Имахме удар. Давай, мяте. Браво. Затваряй, върти сега. И ето тук, като стигнеш до ръба. А така, видя ли, тя притвича удари тая. Ей, първо мятане, риба. А така, давай. Леко, пусни я по-надолу, бавно. Давай сега. Давай, тръгна. Отказа се. Видя ли я пастървата, дете удари? Да. Ние за штуки сме дошли, те пастърви бият на клатушката. Да, служи очилата да видиш колко ще видиш. Видя ли? Да, тук цяло. Тройно повече са, отколко не виждаш. Нещо, те бягат от нещо. Нещо ги подгони, нали? Да. Това аз го видях как блесна. Е тук. Къде? Върти, дръж. Върти, дръж очилата. Ей, там хванах. Или на тези пръста двата, или си слагаш пръста ето така тук. Виж, защото така ти е по-балансиран ничко, ти бяга и идвате тежестта на макарата ти и товари китка. А така като сложиш, колко е по-удобно, нали? Да. Със всичка сила, дай му ряз. Не със всичка, защото... Викаш да не прехвърлиш гьола. Ето да хапнеш, налови се, а? Да. Имаш ли удар? Имаше един. А сега за първи път ли виждаш гьола? Да. А сом? Сом, да. Какъв европейски? Да. Чао. Той каже, днес ти е най-якия ден, а? Да. Следващия път, като ви взема да ловим риба с твоя приятел, ще ви още по-яко. Идвам от сутринта и вечерта ви закарвам. Чух се с собственика на магазина. Те са ни приятели от Аквариум.bg. Обясних му каква е ситуацията, защото аз съм им редовен клиент тук. И сега ще дойме да си изберем аквариумче. Супер! Идвал ли си в този магазин? Не. В някой от тия Аквариум.bg? Не. Те са най-големите такива за аквариуми в България и в страната. Имат абсолютно всичко. Е, сега ще видиш страшен кеф. Скилш ли ти? Да. Това име е... Събморските. Немо. И Дори. Да, тия са най-известните. Имат уникални неща. Морските, ама тия морските, това е много сложно. Това е вече топа на аквалистиката. Уникално нещо, ама е много трудно за поддръжка. А и цялото нещо, нали, като цяло е много скъпо. Е, да. Обаче е уникално. Виждаш ли ми там? Да. Е, тия са такива малки цихлини, които не стават големи. И рано от тях можеш да гледаш.
Ало, Мишо. Здрасти. Здравейте. Драго ми е отново да се видим. Много приятно, здравей. Аз съм Костадин. Как си? Добре, приятно. Той е рибарч, ама ще го правим и акварист. Охо, значи от твоята специалност, наша специалност. Еми, то е едно. То пак е, пак са риби. Добре. Нещо хареса ли си при нас? Някакви риби? При мен си хареса. Е, такива големи. И червено пашатия за сега каза сончето, сончето много му хареса. Нещо 30-40, 20-30-40. 25-30. Да. Все пак да... Да не е много малко. Да не е малко, да не е много голям. Представлява, сом джудже? Ами не, те стават доста приятни. Оригинално се крият изключително. Лесно се гледа, но не за най-малките. Да. Аз е това съм си харесал. Това със сигурно ще си взема такова. За фарма явно, който му дават, няма. Не, не, за него е. Да, по-малки шарени цвети. Това става, ето това. Може беше лесно. Да. Тъй, че... Е, те са хищни, помежду другото. Нали? Да, хищните, това е като штука. Чичти румен си гледат такова. Те не стават много големи. Пластици много са доста агресивни. Не може ли да бъде с малко да прави пространство. Да, нека той ти обясни, защото аз само хищници ще показвам. Не съм типичния акварист. Приватски рискам, хищници. Хищници? Това е страхотен хищник. Чичти румен, понеже му умря гара, който му дадох. И си взе такива и си го гледа с кеф. Просто покрай да почнем с по-лесните неща, ако следващия момент ще имаш хищници, щамте, че мога да ядеш такива риби. Това да ти покажа ни рибки. Те пак са хищни, по-шарени са като цвят. Едно за такъв, кажем до 20-30 метра фарфар, може да гледаме. Барбуса. Тя не има най-перфектно като обем, но пак като по-хищни риби може и това да имат много интересно поведение. Бързи са, като ги храниш, много бързо се изяждат храната. Има различни варианти. И като да... Си не по-пограл. Те са разчета малко. Да. Е, вие ще тия са като това моя флора, който си си. Само че остава дроб доста дребочка. Е, това са уникални интелигентни. Ако не прекаляваме с проектите, ще успеем да гледаме. Супер. С такива риби. Стига, аз такива не съм виждал и аз. Тие? Тие са уникални. Чопи тях, хищни, хищни. И за да не се сама, ще направим един пасаж. Риби, които да не ги приема за врагове, също време те да не я нападат. Тоест има вариант да се гледа бета с други риби. Но трябва да имаме подходящ обем. Минимум поне 20 литра, за да може да имаме други риби. Ага. Сега, колкото е по-голямо, отварваме толкова ще забравяте с другите риби, но да. В този случай една бета с 5 минимум броя от неоновите риби. Да комбинираме с някакъв голосом, че пак е добра комбинация. Да. За парама, за който си мисля за неудобно. Да, да. Като за, като за старт. Като за старт, да. Да. Туристиката и риболова учат на едно нещо. Търпение. Да, търпение. Ти справиш ли? Да. Гледам си. Отговорно. Ти си толкова голям, трябва да си справиш. Трябва да си чака една седмица. Даже колко почина на сладение. Две седмици, приготвам трибите. Да, трябва да си подготвим средата за рекламата. Подготвим материал от няколко важни неща. Първото е техника. Осветление, фатър и нагревател. Филтърчето ни е задължително, което ни филтрира водата. Това прави се. Има ли някъде, къде той ти сега ще му го обясниш на бързо, но къде той да го види? Ще от клипове правили сте? Правили сме... Във вашия канал. В YouTube аквариум на ГЕ сме направили доста така интересни клипове. Сетиране на аквариум, за довършка на аквариум, пускане на риби. Виж го в чистане на аквариум, ще не можеш да го видиш. Отвори го в отвориш. Отвори го в отвориш. Просто да се абонираш, за да го видиш. Ето ти монтаж, стартиране на светковане на аквариум. Това ти е първото видео, което трябва да изгледаш. Ако не успееш да се ориентираш, винаги нали можеш да дойдеш, да ни се обадиш. А ти какво ми препоръчваш за старт? За старта на Postamac Aquel. Те са доста години вече в този пазар и правят много приятно да прият това. Да. Тук ама това са тия готови, защото аз си взимам от тия къстаните, а то е... Ами може да тук... И сега ще покажа какво получаваш ти в този.
имаш отворче, в което може да си храниш. Следи. Самото купаче, може би винаги, когато се почистваш, ето по този начин да си го направиш, имаш ванна. Аз само да му кажа, като сменяш водата, винаги изключвай нагревател, защото ще ти изгори. Правило номер едно. Значи, другото, когато и да сбъркаш, не е страшно. Обаче за нагревател не трябва да стои извън водата. Може да се почиства зависимост от рибите, две седмици, три седмици, веднъж месечно. Мишо каза, много е важно винаги да изключваш нагревател. Аз ще ти дам всичките необходими неща, като да си почетеш, също вече знаеш и в подкаста, да изгледаш клиповете. Добре вечер. Значи аз първо трябваше да подобреда при вас, като видях моите. Те при мен всичко е черно, всичко е черно. Еми, за да мога се отговорят много добре. Добър избор. Вече има всякакви, те не знам, те има Game of Thrones, има Клуб, общо взето, виж, има някакви замъци. Аз харесвам тия деца такива по-естествени. Сега не знам то. Как файлума си е това? Е, това също, но то даже ще дойде малко голямо за това. Е, това си харесва. Как се казва тези камери? Драконов. Драконов, да. Целта е най-съща марка препарат за дехлориране и полезни бактерии. Ще му дам тези, за да има и за по-дълго време. За термометърчето има едно единствено правило. Ако си поставим от лявата страна на нагревателя, термометъра трябва да бъде в дясната част, малко по-далече. Така че идвам на следващия път за сомчета. Супер, беше ви много приятно, че дойдохте тук и че има още един квест с нашето семейство. Аз идвам редовно тук, така че и със сина ми си минаваме редовно. Ето се вика да се стоплиме. Чао, чао, чао.